Ти ме слушаш? Слушам ли, да. Да. Слушам ли? Какво ще пишеш? Значи човека си върши работата, пише си акта. Аз ти казвам нещо. Да. Аз ти... Твоята заплата, аз ти я дам. Така. Утре ще уволня. Добре. Престани и толкова. А на тебе ти казвам, утре ще уволня. Добре. Утре ще уволня. Добре. Защото си педерас голем. Така, друго. Друго ли? Друго. Друго ли? Веднъж ще простих. Втори път няма ти просто. Друго, слушам ли? Да ме слушаш? Да, слушам. Ще ме слушаш? Слушам. Аз отговарям за твоите. Да, слушам. Казвам, пресъри. Не ме слушаш. Ще ме слушаш и това, което ти кажа. Слушам ли? Това ще правиш. Какво да правя? Добре, смотрю. Моля? Не вика моля. Не викай моля, че просто ме дратиш. Не ви чух какво казахте. Не ме чух какво казах ли? Не ме чух какво казах. Ще докарам толкова, ти просто си никой. Ти знаеш, че си никой. Така. Знаеш, че си никой. Така. Какво е така? Добре. Какво добре? Добре. Какво добре? Друго? Много си малък. Много си малък, когато ти кажа нещо, да го изпълниш. Много си малък, когато ти кажа аз нещо да го изпълниш. Да, верно. Аз не казвам. Не съм дошъл случайно. Не съм дошъл случайно. Казах ти, веднъж ти простих. Веднъж. За кое? Веднъж ти простих. Така, слушам. Тогава, когато аз ти кажа нещо, ти си дължен да го изпълниш. Ако направиш нещо, ако пишеш, аз ти казвам. Той ще го плати. Добре. Добре. Добре да, и сега ще го плати. Утре ти казвам. Първо, няма да бъдеш служител в това районно управление. Така, друго. Добре? Гарантирам. Добре, си намери друга работа, не е проблем. Кое? Се намериш друга работа? Къде се намериш? Гарантирам ти, че няма да се намериш. Добре. Аз като ти гарантирам, че във този регион няма... Доволен ли сте? Кое? Доволен ли сте? Аз съм доволен. Да. Аз съм доволен. Ако обичате документите ми да напишете. В кое време например? Да. Може да се обадите като трябва, но няма да ми пишете документите. Няма проблем, просто да не ми пишете документите. Защото си ми се водят и после ще имам проблем с тях. Нали? Съгласен си. Добре. Ало. Тук съм обрал. Орелното съм, сега съм добавя на това. Ти, полицай няма бъдеш. Добре. Бъди сигурен. Гарантирам ти, че няма да бъдеш полицай. Поне в това, в което аз подписам договор. Няма добре. Няма добре. Казвам ти, тогава, когато има една петица. Когато поете назад, по-хубавото в нещо ще взема. Няма да знаеш какво ще чака едно седи тук. Моля се. Голем педас.
Моля? Голям педал. Чувствам се, че ме обиждате. Не те обиждам. Не Сериозно? те обиждам сега, аз точно така. Добре. Значи, като ти казвам, знам за какво става въпрос. Не, защото не, ще дойдат и ще го кажат на очите. Предния път ти казах. Предния път ти казах. Простих ти. За кое? На този, който ти е карал дървата без пари 10 години, ти му направи акт. Без пари ме карал дърва. Карал те дърва без пари, гаранция. Аз имам документи. Имаш, за какви документи имаш, бе? Май съм тук, бе. Казах ти, много си малък, ти казах. Много си малък. Много си малък. Добре. Не, аз си свършвам моята работа, вие смисъл съм си подал, Да, вие свършете работа. после си ги оправите, аз нямам нищо против. Да, свършете си да ми кажете, ще навърши. Напиши. Не съм съгласен с държавата на акта. Господин Малов ми иска фото. Напиши това, което аз ти казвам. Напиши това, което аз ти казвам. Искал е фото. После. Искал е фото. Напиши го това. Не съм съгласен. Аз вече... Не, като почна напише. Напиши това. Тебе ще стигна у земята, ти казвам. Аз ти казвам. Аз ти казвам, ще стигна у земята. Ти утре няма да бъдеш полицай. Няма да се блокираш така, няма да... Ще ставиш пинове. Ама какво нарушение извършиха да ме спирате, бе? Къде го става? Къде? Къде? На шосет? Да. Къде? За блок 11. Къде? Че нещо не мога да се... Какво първо съм направил? Казах ти си бита, казвам. Ама толкова много бита, казвам си. От мен ти казвам. Окей. Окей. Не стигаш. Толкова много съм ти помня и умизи, и от това. Ти си правиш на педерас. Извинявам, да, ти, точно ти. Казвам ти го, его. Пред колегите тук казвам. Пред колегите тук казвам. Ти си правиш на... Не ме гледай като такова. Какво? Като пиш от таблица. Не знам къде е това. Не знаеш къде е това? Аз ще кажа къде е. Ще ти покажа къде е това. Аз съм направил это нарушение, да. Просто не е време да му звъна на директора сега. В дома. Обаче ти казвам, ти си вече бита карта втори път ми правиш на мен. Аз си правя на теб. Втори път ми правиш на мен. Да, ти ми правиш на мен. Какво си правя на теб? Ти ми правиш на мен. Що му казвам? Аз като ти казвам, аз ти плаща заплата. Аз съм подписан за заплата. Ти си никой. Добре. Казвам, ти си никой. Разбрах. Стой път ми прави. Трети път няма да има. Добре, разбрах. Ще ми се топиш ли от другата страна. Аз ще напиша. Не, и доказателство това няма да е. Никой няма да е полицай.
69, 22, парламентар. Ще ми посчитаме документите за задържане. Що случва интересно? Спрял съм той ще бъде вече втори път ми прави това нещо. Педераси от това полицията по управление листа. Нека да пише кой. Аз ще кажа какво ще. Той. Като въображение. Нека да пише. Аз ще му кажа какво трябва да пише. Нека води да го кажа. Слушам. Да. Да. Добре. Абе. Записай. А? Да. Аз съм седих какво е, за това си да начам. Къде е Иван? Нека да ви го Нали ще ги вземе? А? Но как да става? И да не толкова.